Здравейте хора, аз съм член на 140, моето име е Катеджери и днес ще ви покажа как се работи с Bandicam, програмката, с момента снимам с нея. Добре, тук се дава, както повечето знаят, тук се дава записа, пуска се и се спира, тук се дава на пауза, ето вижте сега. Добре, до сега го давах на пауза и така. Ето тук, да снимате клипчета, тук и той се отваря автоматично папката, в която сте снимали клиповете. Тук запис клавиш също става така, нека и запис клавиш, пауза клавиш винаги са и включени. Тук, ако бъде не. Добре, и тук ще е малко трудно да се обясни. Тук общи, тези да са ви изключени винаги. Изходяща папка C с тази папка да е винаги. Добре, те са изключени. Това също никога да не е включено, че може много да върви зле клипа. Тук се дава снимка. Ето. И аз направих снимка. Ето. Добре, това беше снимка. Добре, сега ще изтрия. Добре. Тук са за видеото. Запис клавиш, оставете го на E10 или на някое друго. Ако искате паузата клавиш, примерно да направите както ето тук, така пауза клавиш, да направите. Моето е Shift и F10. Тези не е задължително да са включени, аз си ги оставам така. В видео, аудио, те да не се пипат. Изображение. Снимай клавиш F11. Значи, сега отново. Това най-добре, това трябва да ви е включено, не знам защо на мен е включено. Изход, не бивите и тук за и нещо. Добре, аз си го оставам така на видео. Добре, това се взима надолу така. Пауза клавиш, пауза мауза и такива. Добре, и добре, за да се чувате, отивате на настройка, звук. И винаги това трябва да е включено, настройка. И тук микрофона да е микрофон. Добре, чакай микрофон. В скобички C Media PC и Audio Davis. Да. Davis, така. Клавиш за запис от странично устройство. Така, не пипите. Веб камера. Тук не дайте да пипите нищо, защото я знам какво се прави. Значи тук. Добавяне на лого. Най-добре и тук да не пипаме нищо. Добре на лого към видеото. Лого. Добре, така по-добре да не се пипа. Ефекти. Значи да бъде ефекти. Да, добре. Добре, ефекти при кликване с мишката. Ето вижте, аз сега в момента не го виждам, когато кликвам, вие го виждате светли червено. Дясното копче сега, както виждате, се дава жълто. Така, цветно цветяване. Ето отгоре, не знам да видите, когато снимате клипчове, в горния десен ъгъл има едно моливче. Цъкате го и сега можете да рисувате и драскате си и такива. Добре, аз се махам. Добре. Опции, тук нещо не се бива. Така, аз цъкам отказ, защото при вас може да е друго. И добре хора, аз бях член 140, надявам се да съм ви помогнал. Следващия ми клип ще бъде как се работи с Camtasia Studio и до скоро. Извиняйте.